Здравейте! Правя малко по-различно видео. Може да си зададете въпрос и да получите отговор от ангелите. Подготвила съм 6 отговора, така че може да си зададете до 6 въпроса. Задайте си въпроса, изберете си число от 1 до 6 или която карта ви привлича и нека да видим какъв е отговорът от ангелите. Започваме с отговор номер 1. Отговор номер 1. Ангелите ви казват подобряване на здравето. Отговор номер 2. Има нещо по-добро. Отговор номер 3. Ако вярвате, ще се случи. Отговор номер 4. Предприемете действия. Отговор номер 5. Имаме не спирайте. И отговор номер 6. Зависи от вас. Това са отговорите на вашите въпроси. Ще се радвам да споделите в коментар дали съответният отговор ви отговаря на въпроса, който сте си задали. Благодаря ви и хубав ден!